вижда. И ние понякога от нашето място. И съдиите много се затрудняват и в един момент зрителя не добива представа, защо тази оценка един извъннъж рязко намалява, т.е. защото просто с този възел на гимнастичката нищо не се признава. Нека видим и анализа, драга, над Румъния. Втората румънка, която при едно добро изиграване и попадане в този нов регламент 24-те утре ще има шансове да се бори реални за квотата за Олимпиадата. Защото натрупа добри точки по време на изтеклите световни купи. Да, и тя е една от... Те са четири в момента гимнастички от различни държави. Унгария, Гърция, които така не бяха много убедителни, но... Сега имат своя шанс от европейското първенство. Трябва първо да попаднат утре в 24-те. За да могат да се борят за тази квота. Защото утре е олимпийската квалификация. Днеска сме във вариант световната квалификация. Това, което е новото за европейските първенства. Нека кажем, че Анализа Драган замести в последния момент Дениса Майлат, която гледахме през целия сезон, но Дениса има дискова херния. Това е последната информация, която... Така че за някой от тях Олимпиадата не е цел и европейското. След този дълъг локдаун, който имахме състезание номер 1 за годината, не е ясно още и световното дали наистина ще го има или няма да го има.